Какво правиш, бе? Здрасти. Здрасти. Какво сме правили? Оказва се, че новият двигател след 3000 км се нуждаваше от ремонт. След още пак толкова, пак трябваше да го правя. В момента на 7000 и направих основен ремонт. Проблема беха белите, т.е. втулките на пистолните болтове. Тези, които карат иже, знаят. Тук горе не е на лагер, при буталото е на втулка. Както и японските мотори, само че тук не знам защо се разтракват след време. Лошото беше, че след като оправих този проблем, се отвори проблем долу в бялата, в лагера на бялата долу, защото да има луфт. И оттам отварянето му реших да сменя абсолютно всичко лагери, плътнения. Стига се до там, че смених и нови цилиндри и бутала сложих. А части откъде намери? От България. За разлика от мен път реших от България да търся. Но оригинални ли? Да, в Турция има всичко, в Русия също, нали? Има много, но те ясно, че няма да ги пратят на нас. В Турция има както аустосите, те са турски, не са китайски. Хубава изработка са, но всъщност не са зле. Просто много е сложно на местането им. Като цяло ремонта на този двигател бих казал, че е по-лесен може би от като цяло обслужване и ремонт и дейност от на чезето. А за буталата и цилиндрите нещо да кажеш? Те? Руски ли са? Не, оригинални руски. Оригинални, успях да намеря. Скъпички, но може би един от последните комплекти в България. Турците всичко не изкупиха, но така. Служих този карбуратор, К68. Мисля, че го слагат от 94-та година. Той прави разликата главно е в цилиндричния дросел, както на явите. По този начин сместа много по-равномерно се разпределя и разпръсква в цилиндрите. Работи много по-устойчиво на ниски обороти. За вървеж, не знам, и с този върви, този също, да, поема доста добре. Като икономия е същото, може би. Не съм го засичал. Интересното при него е, че пали без да се почерп, така да се каже, без да се натиска това за бутането на поповаците. Само му се пуска бензина и чака се малко, му казва, че виждаш и палиш. Да, някой път дори от първи път. Без да се черпи, не му е нужно. Което е много готино. Сложил съм нови гуми. Тези са Митас. Лошото, че са правени в Индия. Не знам. Ще ги тествам, не мога да кажа нищо. Аз си изглежда, че добре си ги настроил. Да, отнеми 2 часа за да ги направя да са еднакви. Защото винаги идва един по-високо и по-ниско от другия. Има си и някои неща, които са доста сложни, като примерно това са салспусите. Доста е недоизмислено. Регулирането на ценителя не е най-сложно, но предпочитам на чезето да го регулира. Все пак това е руска машина. Да. Коя година е произведен това мотор? 88. Това е истинската петица, така го кажа. Следващия модел е 5 и нещо, там 5-01 ли, как се водеше, вие, че аз не помня. Да не говоря изуст. Не съм толкова запознат с сюжетата по принцип. Повече съм към явите. Това е между 4 и 5. Дизайн е повече като 4. Юпитер 4. Основната разлика, че онзи е 28 кони, но при по-високи обороти. Този е 24, но в ниските обороти произвежда повече мощност. Ще запали ли? Не знам. Още не съм направил тази зима. А тук няма. Да. Прекъсване за слуска. Колко си? Какво правиш? Смесвам бензин с масло, тъй като това е двутактово, няма помпа, която да ги меша отделно. Ей, Чичи! Здравейте! Здравейте! Дори в разработка не е нужно да се сипва повече масло.
Повечето масло в повече случаи вреди повече. Трябва да сипва точното количество. Всъщност какво количество сипваш? 1 към 35-40 максимум. Тоест на 5 литра 45 използвам. А какво масло използваш? Но ту, пълна синтетика. Ето. Макси. Тествано е. Работи много по-добре. Двигателят е много по-чист. Смаза по-добре. Не пуши толкова. Въобще, като цяло да сипайте такова. Къде си? Да, отначало.